Към темата за ЦСКА и делата, които се водят. Дела, които се водят вече доста дълго време, значи от сигурно 2015 година, откакто се събираха всичките длъжници, не длъжници, а кредитори по-скоро на ПФК ЦСКА АД. Стигна се до там, излезе новината в уикенда, че Юнес Бенжелюн е осъдил ЦСКА да му плати 1 милион лева горе-долу в под формата на заплати, лихви, неустойки и какво ли още не е. Ако това нещо не се случи, ЦСКА може и да е, не може и, а ще бъде наказан с лишаване от право да кръстотекира нови футболисти. До тук добре. Оказва се, според изказването на адвоката на ЦСКА, че има още едно обжалване, което може да направи клуба и следствие на него, ако се окаже, че трябва наистина да се платят парите на Бенжелюн, ще ги платят, ако не, ще могат да си кръстотекират футболистите. Това е изненада, бе. Аз, доколкото разбрах решение на касационния съд, какво обжалване повече се прави? Казвам какво твърди адвоката на ЦСКА. Той твърдеше и преди 4 месеца, че няма проблем с това дело, па сега виждаш, че има проблем. Той същия този адвокат, който тогава каза, не, няма проблем, ние обжалваме и ще спечелим. Okay. Ама сега казва друго. Ами да, обаче имаше обжалване. Щом касационния съд, имаше и касационния съд, доколкото разбрах, доколкото пише документа си, аз не разбирам от тия неща. Това е последната инстанция. Какво обжалване повече? Ами, на мен ми се струва, че все пак с по-запознатите хора би трябвало да се консултираме, отколкото... Да, така е, така е. Със сигурност. Със сигурност. Така. Какво възниква от тук нататък като въпрос? Защо, да кажем, Юнес Бенжелюн печели това дело, искайки си парите от ПФК ЦСКА АД, а други хора преди него, които завеждаха подобни дела, не можаха да стигнат до победа в това дело? Отговорът тук може да се намери в списъка с кредиторите, които бяха одобрени след като ЦСКА плати 8 милиона за активите на фалиралото дружество, в което ще намерим имената на част от футболистите, за които ставаше въпрос, които водеха дела, като Сивард Спрокил и така нататък, но няма да намерим името на Юнес Бенжелюн, както и на още няколко футболисти от по това време, които просто не са се заявили в кредиторите в онзи момент, когато тези кредитори се събираха според какво? Според българското законодателство. Именно това му е дало право на този човек да вярва, че може да вземе едни пари, които е имало подписани по договор с тогавашното ръководство на ЦСКА. Може и да ги вземе тия пари. Много е вероятно. Не, той ще ги съвсем, вземе, съвсем логично е на Гришеганчев да не му се дават тия пари. Не. Съвсем ясно беше още от самото начало от политиката, която предприя през 2016, че тия раздути пари, които са обещавани по това време с ясното намерение да се дават, че той не иска да ги плаща. И това беше целта с събирането на кредиторите и уточняването на ония списък. Явно обаче няма да стане по този начин. Но един друг въпрос възлиза тук. Защо Юнес Бенжелюн си търси парите от ЦСКА? И от кой да ги търси? Така. Що не ги търси, да кажем, от ПФК, Централен спортен клуб на армията 1948? То е ясно. Що не? Що? Защото касационния съд, виж какво пише. Ма не, той преди касационния съд. Не бе, то не преди след. Виж какво пише. Не бе, пише той да се стигне до касационния съд някъде другаде, пак ги е искал от ЦСКА. Ми да, да искал ги, ето, виж ма какво. Ма защо? И как защо? Аз да не съм Юнес Бенжелюн. Ма не бе, защо не ги иска от някъде друга? От къл, от Левски ли да ги иска? Не бе, от Критик да ги иска, от Тетрополе да ги иска. Боре, от разни други клубове. Ето ще ти обясня защо сега. Аз искам да прочета нещо. Задавахме въпрос. Ето сега ще ти го обясня защо. Да. Това е само последния абзац. От делото в КАС пък научаваме, че ЦСКА София продължава да отрича, че е спортен наследник на ЦСКА, тъй като е отделно юридическо лице, създадено като Литекс. Извинявай, това не съм си го написал аз. Питаме, защо Юнес Бенжелюн... Ето, това не е отговорът на въпрос. Боре. Това не е отговорът на въпрос. Може ли аз да се включа? Как да не? Еми, добре бе, питай ФИФА. Да бе, така. Ние питахме да. И ФИФА. И ФИФА казва, питахме. Тя ФИФА взе че решение. Че да, взе решение. Че, какво решение взе? Че ЦСКА е наследник на фалиралото. Не е наследник. Момент. Как да не е? Спортен приемник. Което това значи? Да, да е спортен което наследник. Не значи, че е юридически приемник. Сори. Едното, това е от юридическа гледна точка, едното не е нищо общо с другото. Затова е написано и това, и затова го прочетах. Така, е може ли да се включи, тъй като ще изпуснем нишката от преди малко, ще забравим това за адвокатите, какво са пледирали. Боря, вече наистина то уморително, колко години ще говорим, че адвокати, всички ние гледаме хубави филми. Аз ще го повтарям за пети път. Филми хубави, такива адвокатски сериали, готини,
И виждаме как, да речеме, адвоката на, дават случай как някой застреля от 14 деца. Е, излиза адвоката му, той ще каже, че това е най-добрият човек, когато познава, само и само да го оправдае. Нали? Това са адвокатски хватки, в които се опитват, обаче не минава номера, както аз това. Сега първо, всички знаем, че FIFA не са идиоти. Попитахте, защо Йонес Бенжалюн съди ЦСКА с ръководител Гриша Ганчев за пари, които е защото те са се подписал с Титан. Той на практика си... Защо? Откъде не знам защо, бе? Е, няма ли някаква логика? Ама защо му дават право, бе, Яворе? Няма логика. Ама кой му дава право, бе? Ти мога да си виж, който искаш. Ами съда присъжда на него, бе. Как кой му дава право? Не му го давам, аз не му го давам и ти. И съда какво казва? И ето го, аз ти го прочета. Не, съда какво казва? Ти ми четеш статия на определен сайт. Кажи съда какво казва. Това не е статия, това е превод на... Това, не, бе, четеш ми тълкование. Разбираме, че не знам си какво. Не, те не го казват те. Това го казват в, това, в статията го казват. Не, чети цитати, ако искаш. Разбираме, че тълкуваме, че е нещо друго. Кажи съда какво казва. Така, аз имам и друг въпрос. Аз имам и друг въпрос. И аз имам въпрос. Последно, последно. Кажи последно за тебе, кое е наистина най-меродавната инстанция. А адвокатите на ЦСКА или КАС, ФИФА и Швейцарския върховен съд? Кое от тези неща е по-меродавно за теб? Ама естествено, че кое? КАС. Естествено. Така. Е, какво? Дай да се слушаме решението. КАС казва, че е спортен наследник ЦСКА на фалирал. Да, но не юридически, бе. Спортен. Той затова казва спортен наследник. Тоест, ЦСКА на практика си е Литекс, за което ние говорим толкова време вече. Защото да на практика как да не е юридически, като по този начин се получават и активите и пасивите на предишно дружество. И е вкарано дори в кавички. Защо? Защо го пише това нещо? И защо продължава? Първо, сигурен ли сте, че... Защото футболните клубове се управляват от дружества, акционерни дружества. Много пъти искаш в да историята че, на най-различни футболни клубове се е случвало акционерните дружества да се сменят. Спортното наследство обаче е нещо различно. Виж сега. Да ти кажа нещо. FIFA нямаше да е най-богатата спортна организация в света, ако бяха малумни. Те много добре знаят за тези хватки, които се правят най-вече тук по нашия регион. Не само. Не само, но най-вече тук се правят тия хватки. Ти какво мислиш? Че те така ще допуснат, че това всеки може да го прави. За късане, кое е, дай се обединиме с този край, уния пари изгарят. Хората... А знаеш ли колко хора са го направили? Затова, в интерес и колко на това, пари са изгорели? В интерес, със сигурност съм, защо трябва и тия да изгорят. А така, а знаеш ли тук колко пари се възстановиха? Защото упорито го забравяш. Какви тука пари са възстановили, бе? При 30 милиона дългове, 8 милиона за емблема. Какви дългове са? А колко бяха? 15? Еми 15 бяха. А 15 друг път. Айде сега. Ако мога беше да толкова задам, лесно... Задай, можеш. Към Явор и Ники. Защо се създава впечатлението, което очевидно, че ЦСКА, когато има да дава пари, твърди, че е Литекс. Когато има иска да разтърдява куп, твърди, че е ЦСКА. Защото са адвокатски хитринки. Какво да нещо? А искаш да кажеш, че... Да, нещо необичайно ли има в това? Добре, искаш да кажеш, че ти и Явор, примерно, сте навити за това ЦСКА да си плати всичките борчове на тия футболисти. Защото вие не разсъждавате като адвокати, вие не сте такива. Ама чакайте сега. Първо, не се грижете, тия пари в крайна сметка ще ги плащат живот и здраве. Не се грижим, да ги плащат. Обяснявам ти максимално ясно. Ако реши да ги плаща, ще ги плаща той. Но... Факт е, че наистина тук става вече прекалено упростено. Тук ясно е, че тези пари се търсят от настоящия ЦСКА. Ако е спортно само наследството, защо са всичко пари, бе, Боре? Да, тук не става въпрос някой отбор нали, защото, да претендира нали, за някоя титла, защото са разкрили, за някоя купа, за някой резултат. Защото са разкрили, се претендира за пари. Че всичко е далавера, е което ние го знаем много добре. Всичкото с Литекс, с Етрополе и с ЦСКА, аз пак ти кажа. Каква далавера, бе, човек? Пак те питам. Не ги ми следва за тези хора за идиоти. Защо да е далавера? След като наследството е спортно, само защо търсят пари? И защо да не търсят? Еми, нали? Е спортното и финансово са заразлични. Чакай, тук не говорим спортно наследство, титли и купи, бе. А какво? Ами то влизат и пари вътре. Ами какво общо има това от юридическа гледна точка? Просто от юридическа гледна точка този ЦСКА София в момента не е ЦСКА стария. Те това го подчертават. И даже казват... Кой го подчертава? И даже ако казват, не е, няма да търсят изобщо пари от това. Спортен правоприемник. Спортен правоприемник. Тоест, те приемат нещо, което вече не съществува. А онова не съществува. Права, на кои права приемат? Питай FIFA. Аз не знам. Те пишат нещо. Добре, да е спортен правоприемник. Това добре, така е преведено. Право на какво?
Точно, правоприемник на това, което вече го няма. Те на какво да са правоприемник имат? Правоприемник на това, вече го няма. Еми няма го. Извинявай, аз ли фалирах ЦСКА 2015 година? Защо мен ме питаш за това нещо? Кажи, какво ми обясняваш? Много ясно. Ако Юнес Бенжелюн си иска парите и те, съответните съдилища, дават да се разбере от кой точно може да си получи парите, нещата са прекалено ясни. Могат да кажат, да, Томето пита, защо ЦСКА, когато иска да дава пари, се прави, че е Литекс? Поради простата причина, че не иска да дава пари на предните хора, които са раздували сметките с идеята да не ги дават. И... Ама кой ги е подписал? Да бе, ясно, аз знам, че е така. Еми да, аз не съсъмнявам, че е така. И значи, що не иска да дадеш, няма пари, няма да ги дам. Не, има си съдилища за тази работа. Еми ето, и в крайна сметка, добрата новина, знаеш ли коя е? Той има добрата новина е, че най-вероятно ще ги принудят да ядат. Еми, и в момента, в който ги ядат, какво правим тогава? Нищо. Нищо, нали? Взимат си парите. В момента, в който не ги дават ЦСКА и Литекс, в момента, в който ядат, пак е Литекс. Тия съдилища верно са малумни, бе. Малите се, разбира се. Какво да еме Яворе? Абе, не се правете. Вие се правите нападнали от Марс. Не, друг бе, не въпрос се имам към тебе. Ти сигурен ли си, че няма и други, освен Бенжелюн? Сигурен съм, че има други. Които да се наредат на опашката. Точно така. Сега ще кажа, сигурен съм, че ще има други. За... Именно това се опитваше да избегне Гриша Ганчев. Защо ти го казвам? Защото преди няколко месеца, когато цитирахме вашия адвокат, тогава излезе информация за други. Не за Бенжелюн. Нали си ги спомнеш? Така. И три или четири имена, да ги знам имаше колко. Имаше някои от тях са включени на списъка. Точно така. И тогава адвоката каза, няма проблеми. Ние тук обжаваме да, бе. Значи аз не мога да разбера. Въпросът е дали някой от тях няма... ги спечели. Въпросът ми е дали няма да се нареди някой от тях на опашка. Боре, въртите някакви кръгчета и едно и също от много години. Да бе, адвоката, това му е работата. Един адвокат, работата му е да ако трябва, казвам го, а без да ми се сърди адвокатската гилдия. Един адвокат... Чай сега, ама това не значи, че е прав, бе. Ако може да изкара нещо... Да лъжи и да мажа, това е ясно. Това слъженето и мажането го знаеме вече 6 години. Адвоката представя мнението на... Адвоката представя мнението на клиента си, бе. Той не може да... Еми даде, аз пак ти казвам. Значи не лъжи само адвоката. Значи не лъжи само адвоката. Адвоката на убиеца ще викне 5 свидетели, които ще кажат, че това е най-добрият човек на света, ама той не е така. Ако може да му навали присъдата, ако не... Стигнете, моля ти се. Ама не, бе, защото се правите толкова години. Наистина, когато ви уйдиса, е така. Тук не става въпрос за лъжесвидетелства на Ники. Ние не се правиме на нищо. Бъркаш нещата. Ние сме си. Некой, ако се е променил, се прави на нещо. Ние не се правим... Не, бе, да, не бе, Томе. Да, вие сте си, обаче упорито отказвате да говорите на въпроса, кой печели, кой губи всичко това. Юридически се променил много пъти. Ама, Яворе, то няма нищо общо, бе. Не, бе, има нещо и общо. Ти кой искаш да не може да сте един от най-опитните спортни журналисти в тази държава. И анализа на този процес в България, който е изключително тежък, да ви стига само до Литекс и Етрополе. Затова не може. Затова от един месец ви питам прост въпрос и няма отговор. Не може да стига до Литекс и Етрополе. Нали се сещате колко дълбок е този процес? И какво отражение дава върху спорта в държавата когато, като цяло? Като искаш, някой път ще направим една специална дискусия за това. В момента говорим за друго нещо. Говорим точно за това. Не, въобще не говорим за това. Въобще не говорим кой има полза и кой няма полза. Не, напротив. Ще има полза той, който няма да плати, и ще има полза той, който ще вземе парите, ако му платят. Грубо казано. Ето това е ползата. В случая. Ние говорим за това. Добре. Ако говорим глобално за българския футбол, това е съвсем друга тема. Не бе, темата е навързана. Темата е изключително навързана. Ама не можем сега да я обхванем тази тема. Сигурен съм, че не можем. Затова си викаме Литекс и това е. Еми така това, пише тук, бе, Яворе. Ама чакай. Много неща пише, Боре, обаче отказваш да ги прочетеш. Кажи ми, дай ми ги да ги прочета. Няма, ти си ги имаш там отворени. Еми ето, като имам, значи кой има да чета друго? Това има да чета. Аз го цитирах преди ама малко пак, само. Нищо повече. Тук пак стигаме. Навлязахме в някакви дела. Тако. Значи, добре, прекалено... Бе, няма дела, го, всичко е платено. Не, бе, добре, казвате го от висока инстанция. Не. Елитекс, не е платено всичко. Е, няма как да го кажете. Няма как да го кажете, когато същите хора, същите привърженици ходят добре, на същия да кажем, стадион, че, добре, подкрепят същия отбор. Добре, и няма да кажем как така, да кажете, е, че... не бе, Литекс сте си. Да. Ето това е гадното, да го кажем, гадното иначе... което продължавате да казвате толкова години. Е, не е Литекс, Боре, не е Литекс. За да не се сърди, ще кажем, че сте правоприемник на Литекс. Разбери, че не е. Същите фенове. Тези фенове не дойдоха от друг град през 2015 година. Това са същите фенове. Същите, които подкрепяха това, това е. И просто се случи една позволена от закона юридическа
хватка, която позволи да се продължи. И сега заради тази юридическа хватка ще има Бецален. Ето това е, защото има, защото FIFA не са идиоти и те знаят за тези юриди. Еми ето, мислят. Ама ти не дей да рониш сълзи. Не дей да рониш сълзи за парите на това. Няма страшно. Вижте си там, че една ли, две ли заплати сте платили колко, защото един ден казвате 2-3 сляпа, то се оказва една. Така, всеки една, да си гледа за парите неговата градинка. Добре, не мислете, не плачете върху парите на ЦСКА. Не плачем. Кои казвате за заплати, Левски? Чу ли си да казва за заплати нещо? Не съм чул. Коментирахте в петък, че всичко е платено до край. Как ще е платено до край? Аз не мисля, двете теми, че има смисъл да ги смесваме. Не, в петък, чакай, Томе, аз съм виновен, защото понеже знаех сумата, която е преведена, и аз как са платени две заплати, всъщност са платени, е платена една заплата, която е ноемврийската, и другите пари, чакай да кажа, чакай да кажа малко сега. И другите пари са поредната вноска на Хубчев. Това е цялата работа. Моя е вината, че казах две заплати. Окей. Не така... мислете парите на Ганчев или на който ще ги плащат. Те си направили сметката. Ма не ме интересуват тия пари на Ганчев, бе. Аз ама, малко пък ще ги мисля. И мен не ме интересуват. Мен ме интересуват, че феновете, е които са подкрепили ЦСКА, са същите, които подкрепят и този тър. Абсолютно няма никаква, ама никаква разлика. Никаква разлика. Има според мен. Грам никаква разлика. Идеята е много проста и ясна. Това е вече 6-та година. ЦСКА трябваше да си плати цената за всичко това, което се случи. И ЦСКА продължава и ще продължава да плаща тази цена. Само дето, на никой не пука това нещо. А други клубове, които направиха доста по-сериозни врътки преди това, отново в България, всичко това е забравено, покрито под килима, добре, и на никой не пука и да, за това. Обаче, никой, така. Никой, е, така никой... е, само дето, вашата е ролята да не е така. Чакай, и нашата също. За това са, чакай, за това са ЦСКА ние, и Лешки. Айде, ние сме едно общо. И добре, ми защо го кажеш вашата роля? Вашата и нашата. А, и вашата. Защото аз се опитвам да ви отворя. Чакай сега. Аз не съм чул. Не съм чул FIFA и касационния съд да осъдил някой от онези отбори, че имат да плащат след това, след като са направили тия неща. Моля? Не, нищо не съм чул да има такова дело. Защото ти кажеш, че не е само тук станало, в София и Литекс и Етрополе. Ти кажеш, че и други са го правили, което е факт. Ама не съм чул някой да си търси пари от тях. Ама търсят защото не си ги е търсил парите от FIFA, е, затова не си чул. Еми, възможно е. Те, аз не знам, аз вярвам в... Правораздаването. Не. В правораздаването, да, вярвам. Окей, да кажем, че вярвам, че трябва да се спазват законите до такава степен. Иначе правораздаването е много общо понятие. Истината е, че аз друго не мога да разбера. Аз не искам вие с Ники да скочите и да кажете, да бе, ние знаем, че сме Литекс, ама не го казваме. Не искам това. Единственото, което сме обяснявали много пъти... Ама що? Какъв е, че... Литекс? Не, е такъв. Много пъти, понеже се сърдите, като кажем, че ЦСКА София на практика е Литекс. Ми, за нас е така. Ние няма да си променим мнението. Разбираш, каквото и да си говориме и каквото и да ми разправя сега кой как го мислил. Още повече хората тук го казват съвсем ясно. Спортен правоприемник. Ти, за да си правоприемник на нещо, значи него го няма вече. Това имах предвид. Иначе вие сте си ЦСКА София, радвате си се на отбора, печелите титли, купи и така нататък. Аз нямам нищо против, защото това е спорт. Аз ще ти кажа едно последно нещо по въпроса. Ти в момента можеш да изтъкваш и Литекс, и Етрополе, и Тамбукту, ако искаш. Само ето сърцето си не можеш да излъжеш, както всеки път, когато играят ЦСКА и Левски, на тебе ти трепва отвътре на всеки един пас, на всеки един гол, който Левски да ти вкара. Кажа, че... И както ти трепна Жоро Миланов, като направи задната ножица. Искам и да както ти кажа, трепна, че... когато отмениха гола на Бодио Глимт. И както ти трепва искам всеки да ти кажа, път, искам когато да ти кажа, се срещнат тия два отбора. Така че, ако искаш и от Марс ги искажи ЦСКА, че са... Въпросът е, че сърцето си не мога да го излъжиш. Същото е за множество привърженици на Левски. Ако искам, мога да се постарая да си излъжа сърцето, но няма да мога да го излъжа. Искам единственото, което да кажа, и за да приключим темата вече, моето мнение, ако знаете, ако искате, никога повече няма да говорим на тази тема, Томислав сигурно ще е съгласен. Знаете и моето, и неговото, ние така разсъждаваме. За да не говорим повече, да не повдигаме и Ники да не ми обяснява за адвокатите, нали, как всеки гледал. Да, така е факта, обаче, че като когато един адвокат спечели такова дело, всички са възмутени и са срещу него. Така ли е? Обаче, след като той е спестил някакви пари на някой или живота, както казва Ники по филмите,
Нали, така, в филма спасява живота на някой, който и убил друг. Какъв живот става просто? Ами Ники дава примери с филми, аз му обяснявам. Така че на никой това не е приятно. Какво правят адвокатите, бе? Адвокатите, еми, това правят, аз съм гледал. Еми, да. Кладенец вода, веднъж успяват, веднъж. Но пък Томислав ти каза преди малко, че адвоката защитава не само интересите на клуба, но и виждането на клуба. Той не го е взел сам това решение. Отивай, отивай, ако можеш, намали там тия пари. Какво се опитваш да внушиш тук, че виждането на клуба е, че си е Литекс, така ли? Това ли е виждането на клуба? Какъв Литекс, бе? Кога се знам, защитава адвоката виждането. На клуба да си представи, еми да си представи така тезата. А тезата е, че те са Литекс. Аре, пак едно и също сега. Е, не си ли... Не си ли виждал ти адвоката да дава съвет също на клиента си по какъв начин да бъде оформена защита? Вие да се правите на хора, интелигентни момчета сте, да се правите на малуми. Не си ли виждал адвоката да дава съвет на клиента си по какъв начин да бъде оформена защитата? Да, виждал съм, но съм виждал и обратното. А, така. Обаче след като си виждал и двете, си сигурен кое от двете в случая е реалното, така ли? Ама това е била позицията, бе. Така. Ама това е била, те са излязли там и са казали, ние сме Литекс. По коя логика си сигурен, че това нещо е изискано от клиента, а не от адвоката? Край. Аз спирам. Аз съм до тук. Аз нямам отговор. Казвам ви мнението си. Виж къде отидахме. Гледай колко стана часа, да си говорим едни и същи неща. Аз продавам. Ама ние тези неща и говорим, че изчакам... години ме бори. Ама никога няма да ни убедите в това. Няма как да ни убедите. Ние ще оставаме на нашето мнение и по никакъв начин не може да ни убедите, защото ние знаем какво е станало от тази хватка, както я нарече Ники. За нас ще остане хватка. Форена. Ама тя е абсолютно легална. Юридически легална. Легална. Е защо докажи? Докажи, че не е. Добре, не е морал. Еми ето доказвам. Тук не пише спортен и юридически правоприемник, а пише само спортен. Доказвам ти го. Как да ти го докажа иначе? Да отида в FIFA защо и в КАС. Трябва да пишат, бе? Ма Боре, защо трябва да го пишат? Защо са го написали? Това е безмислено. Те са написали точка по въпроса, бе. Парите се търсят от ЦСКА. Точно. Казва се, добре. Отива Бенжалюн, жалва се, те казват, Тоди, от тия си ги търси, защото тия са тия. И точка по въпроса. Да. То е просто ясно, бе, какво има да ланкаме 6 години, разтегляме лукуми. Няма да ни убедите още колко години сме живи и здрави. Ама не, защо? Значи... Защото и вие знаете за какво става дума и ние. Ма за нищо не, ние знаем това, което Явор ти оказа, това знаем. И ние знаем, че при вас е двойствено така, то двойствено... Ние знаем, че още... Той чувствил като извади Литекс от Герена, знаехме всичко какво ще стане. То така после. Да. Не. Ще говорите, вие ще кажете, това не е морално. А, Томиславе, дарението от Делян Певски морално ли е? Кажи го в ефир. Морално е. Кажи го. Кажи го морално ли е? Чакай, бе. Какъв е Делян Певски? Аз ще ти кажа. Да, морално е. Аз казвам. Добре, искам да го чуя. Ето, казвам го, морално е. След като обича един клуб, да дадеш колкото си искаш за него. Е, нека го чуят хора. Искам да чуят това. Какъв? Делян Певски да не е някакъв държавен престъпник, бе, Ники? Не, бе. Просто е, тогава питам, то не е, бе. Е, ми обясни. Да, аз отговорих, морално е. Всеки един лекар е добре дошъл. Е добре дошъл. Питате дали е морално или не? Няма нищо общо. Аз не съм. Да съм казал, че е морално. За ЦСКА, че е неморално. Не. Просто казвам, просто използвам твоята дума врътка. Край. Няма вратка, хват. Там е легална, бе, има закони, има вратички в закона, които хора, ясно, адвокати които са изтоварени с това да намерят добре, тия вратички. Добре. Особено в България, за пореден път... се намират най-лесно в закона. Да, и затова много години се правят компромиси за един друг отбор, който отдавна трябваше да е на същото държе, но се правят компромиси, защото има вратички и защото не се спазват законите. И вие това много добре го знаете. Това много го казваш добре. Във връзка с предишните въпроси. Защо много ние се интересуваме от това? При толкова натрупани милиони, как всяка година се взима лиценз? Ето това е вратичка. Ето това е компромис. Това не е вратичка. Значи, разсрочване на плащане има в цял свят. Знам, че този отбор това не е вратичка. Продължава да си плаща задълженията, не търси хватки. И продължава да ги плаща. И продължава да ги плаща. И не търси хватки. За това говорим също. Гледайте допълнително видеосъдържание от предстадиона онлайн само на сайта maxsport.life.